Ако страдате от чести болки и схващания, имате вече хроничен проблем. Това комплексно обучение е за вас. Това е онлайн видео обучение за хора с проблеми свързани с опорно-двигателният апарат, както и за хора с леки и хронични усложнения, които искат да подобрят физическото си състояние. Подходящо е при страдащи от следните диагнози: дискова херния, ушипяване, остеопороза, травми, изкуствени стави, сколиоза, кифоза, Бехтерев, множествена склероза, ревматоиден артрит и други. В обучението се работи подробно върху цялото тяло, за да се справите по-лесно с болки и схващания във врат, рамене, кръст, плешки, лакти, китки, тазобедрени стави, колена и глезени. Обръщаме внимание на правилната походка, подобряване на гъвкавостта и засилване на слабите мускули. Има тематични комплекси, акцентиращи върху определени зони или специфични проблеми в тялото. Техниките за подобряване работата на вътрешните органи. Ефектът от едночасовата тренировка Active Sitting е несравним с каквато и да е кратка тренировка Active Sitting. Всеки човек, грижещ се за своето тяло, има нужда от лечебната програма, съставена от 70 комплекса Active Sitting.